ученици, учители, гости! На 19 февруари всяка година ние честваме нашият патронен празник. В края на всяка зима прекланяме с признателност глави пред подвига на апостола. В 500-те години на робство поколения българи са предавали своите завети за възкръсване на българската държава. Един обаче поема този кръст, водещ към българската Голгота. Васил Иванов Кунчев от Карлово, апостолът на свободата, дяконът Левски. Всеки един от нас е закърмен с това име. Всеки един от нас, волно или неволно, е крачил с него по пътеките, свързващи тайните революционни комитети, за да се създаде организацията, за да се пробуди народа, за да пламне искрата на надеждата. Той беше безстрашен. Той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори като Хуса или като Симона, за правдата свята да мре под триона. Смъртта бе за него и приятел, и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Думата си цяла леше в едно слово, понякога чело си мръщеше сурово. И там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Малцина са борците, които неуморно могат да отправят своята духовна мощ върху подковаваната скала. Левски бе един от тях. Редом с бурния копнеж за свободата, в него имаше и отмереното спокойствие на вечно бдящия борец. И от село на село, от град на град, вървеше той и сплиташе огнената мрежа на бунта, която да бъде уловено и обезсилено чудовището на тиранията. От дом на дом, от кръстопът на кръстопът, спираше той и хвърляше светлите семена на свободата, пламтящи искри от сърцето си. И в черната нощ на робството и отчаянието, като рубинини звезди пламваха революционните комитети, избутаните селца на България, из полетата на Северна България, в Тракия, чак до Скопско отиваше той и зовеше народа към бунт. Апостол, истински апостол на свободата. Света на вехтите завети. Аз чувам младият ти глас. Да създаваме комитети от всички нас, за всички нас, че свободата е по-нужна от хляб и слънце в този век, не за облага и за служба, за слава и за правото да си човек. За свободата имаш право да сменяш своето лице. За свободата нямаш право да сменяш своето сърце. Ти беше винаги различен и винаги един и същ. Ти се раздаваше на всички, на себе си нито веднъж. Окован и кървав, в тъмница ръгнат. Апостола беше на мъки подвъргнат ужасно. Напразно. Те нямаха власт на тази душа и якър. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракато и гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч. И той не послуша предателска реч. И на все въпроси, грозно изпитание, един ответ даде едно мълчание. И казваше: аз съм Левски. Имена. И никой име той не спомена. Той беше човек по всичко, но и най-човечният. Наричаха го апостола, защото събори преградата между легендата и живата действителност и промени духовния мир на нацията. Изваждайки я от мрака, стана нейн светлик, а забравяйки себе си заради народа, остана незабравим за цял народ. За укупойна молитва от отец Георги. Уважаеми господин директор, скъпи учители, ученици и гости, в Словото Божие пише:
спомена за праведника ще пребъде вовеки. Заставам за думите на господин директора, който спомена, че това са истинските българи и вие като възпитаници на това училище трябва винаги да носите този пример в сърцето, защото ако кажем, че сме българи, трябва поне мъничко частичка да носим от Левски и от всички, които паднаха за свободата на нашето отечество. Ако ги помним винаги, и помена за България също ще пребъде вовеки. Нека Бог да упокои всички, наред с апостола, знайни и зазнайни войни паднали за освобождението на отечеството ни. Амин. Царство и небесно. Благословение нашия Бог, всякога, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукави. Защото Твое царството и силата и славата на Отец и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Боже на духовете и на всяка плът, който стъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на този свят. Сам Ти, Господи, упокой душата на починалия Твой раб Игнатий Иродякон, в място светло, злачно и прохладно, там, дето няма никаква болка, скръп или пък въздишка. Всяко съгрешение, което е сторил, с думи, дело или мисъл, прости, като благ и като човеколюбец Бог, тъй като няма човек праведник, който да е живел на земята един ден и да не е съгрешил. Едничък Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. Защото Ти си възкресението, Ти си живота, Ти си и покоят на починалия Твой раб Игнатий Иродякон, Христе Боже наш, и затова на Тебе Отец и Син и Светия Дух въздаваме слава, сега и всякога и во веки веков. Амин. Царство им небесно.